Ето, че дойде и сезонът на чая. Време е да се настаните удобно в уюта на дома си и да се насладите на ароматен чай с този супер сладък чайник, който е с вместимост 500 мл. Можете да намерите него в сайта на Потребно.бг, както и още много чудесни чайници.